My name is Živko Vasilev and I come all the way from Bulgaria to record this beautiful project Danube 10 with fantastic musicians from Hungary, and I'm very happy to be here, and it's an honor to be part of this big, pretty serious project about the Danube River. Това е един страхотен проект, по който много се радвам да работя, защото не се случват толкова много неща от такова естество в Европа, за съжаление. Въпреки че всички държави са толкова близо една до друга, много рядко се случват такива международни колаборации. Това е една тема, която от много време така ми стои в телефона, защото аз като ми дойде някаква хубава идея и ги записвам всичките на телефона. И от много време тя стои там и така не беше развита. И когато ти се свърза с мен, всъщност забелязах, че намерих я още веднъж, преоткрих я в телефона и си казах, това е супер парче за този проект, може би сега мога да го използвам накрая и да го развия. И така, всъщност това е стара тема, която бях зарязал, но я съживих сега за проекта.